Politics is a big whore. Anything that is characteristic for whores goes for politics as well. И каква комисионна ще вземеш от руснаците? Immorality. Ignoring the poor, selling out to the rich and powerful. Survival at all costs. Господин министър, трябва да внимавате с тия хора, не е шега работа. Здраве желая, Ваше Височество! Почетната част е в заговор. Тя ще арестува княза по моя заповед. Ако Исус беше държал яда под око, нямаше да го разпнат. You are asking me about those two men, how they were. Пусна една петиня. No, pues. Да къде се депе мъжие? Кой е морт? Politics made my two men rich. Very rich. Половината пари са от мене. Другата половина от тебе. Аз нямам толкова пари. Ще вземеш от тия, дето са ти платили руснаците. Това е заповед за уволнението ти от армията. Принципалul a promis că te va ierta. Вярниците. Едно княжество струва повече от една дадена дума. I told you. Politics is a whore.